Заслужава ли си да се посети солната мина в Сланик, Румъния? Градчето Сланик се намира на около 100 км северно от Букурещ, а мината там е една от най-големите солни мини, отворени за посещение. Намира се на около 208 метра под земята, а вътре може да видите огромни галерии, красиви скулптури и зони за отдих и игри. Цената за вход за възрастни е 55 леи, а за студенти имаше намалена цена от 45. Първо се купува билет на входа до паркинга, който между другото струваше около 10 леи и имаше доста паркоместа. След това се спускате под земята с специален превоз в малки бусчета, като пътуването трае около 10 минути. Следва обиколка из галериите, където могат да се видят скулптури от сол и зони за разходка. В мината има и доста места за отдих, като кафенета, места за сядане, както и много игри за деца. Ето и няколко полезни съвета. Носете удобни обувки, защото подът може да е хлъзгав на места. Вземете си яки или топла дреха, понеже температурата вътре е около 13 градуса целогодишно. Солната мина е чудесно място за семейства, за ден с приятели или просто за различно преживяване. Освен това има и терапевтичен ефект от солния въздух. Оказва се, че радиацията там е 80 пъти по-ниска, отколкото на повърхността. А имаше и доста хора, които се носеха одеяла и спяха на определените за почивка места. Мястото определено си заслужава да се посети, като 2 часа са напълно достатъчни, за да се обиколи спокойно. Посещавали ли сте тази солна мина или някоя друга и ако да, хареса ли ви? Последваме за още подобни видеа. До скоро!